Ние с Николия си оставяме в икономиката на щастието, защото тя е щастлива да прави това, което харесва. Аз също съм щастлива да съм тук с вас и да разкажем нейната история, защото преди да я срещна, аз никога не се бях замислила с какво са облечени докторите. За мен винаги са изглеждали с бяла престилка или от време на време нещо цветно, но тя ми отвори една друга врата, като ми каза колко е важно облеклото и естетиката и каква добавена стойност има точно в този бранш. Николия, как ти хрумна изобщо, след като имаш добър бизнес с денталната клиника, имаш достатъчно много пациенти, да се занимаваш с дизайн? Лекарската професия е сред най-достойните. Исках да променя обичайния образ на медицинския служител в бяла престилка или оверсайз работни облекла и да създам образ, в който няма да губи емблематичния вид на медицинското облекло. Ще бъде функционален, практичен и в същото време много красив. Когато бях студент, винаги си създавах облекла при различни шивачи, защото всичко на пазара ми беше супер досадно. И нищо в Европа, когато завърших, не отговаряше на начина, по който исках да се представя на работа. И това е причината реално да създам това ателие. Била ли си изобщо с бяла престилка? Защото аз виждам, че има и други цветни модели, които имам чувство, че са ги извадили от плика с чистата униформа и са облекли каквото имат и всъщност оттам идва този цвят. Белият цвят за медицинските облекла винаги ще остане класически и ден днешен работя с бели престилки. Просто работя с престилки, които са конструктивно направени много добре. Подчертава силуета на доктора, чувстват се много по-добре и повярвайте ми, отиват с много по-голямо желание на работа. А какво е значението, с какво ще бъде облечен медицинското лице? Какъв принос има към неговата работа и изобщо към преживяването на пациента, който всъщност е отишъл с един проблем и последното нещо, което вижда, нали, си мисли как е облечен докторът. Не сме на ревю. Така е. Много колеги ми зададоха този въпрос и много други служители в различни сфери. Никога не трябва да правиме компромис със собствените знания, но след може би над 1500 обратни връзки, които имам от лекарите в България, даже не говоря за лекарите от Европа, мога да кажа, че вече стандартите след моят бранд не са унифицирани в България. Всички корпоративния стил на служителите в клиниката, даже и тези, които са част от администрацията, според тяхна обратна връзка вече съм убедена, че пациентите гледат с друго око към лекарите. Много по-лесно се доверяват. Даже бих казала, че това облекло наистина в България, вече и в Европа променя психологията на пациента, но не трябва да забравяме една много друга важна ключова обратна връзка. Промених със сигурност над 2000, работното ежедневие на повече от 2000 лекари в България. Получавам всекидневно съобщения и ми благодарят. Благодаря ви, доктор Цолова, че променихте работния ми ден. Вярвам, че това работно облекло даде самочувствие на младото поколение, лекари, които завършват сега. Със сигурност разнообрази работния ден на тези, които са се доказали. И вярвам, че със сигурност даже една малка част от енергията и любовта, с която е изработено това облекло, да се предава на работния ден на доктора, ще промени целият подход на лечението, който го има и ще направи работния си ден пълен с радост и ентусиазъм. Това беше реално моята цел. Това е много интересно и още по-интересно ми е как успя да прескочиш границите на България и да наложиш своя бранд в Европа. Как изобщо чуха за теб? Капсулната медицинска мода в Щатите съществува много отдавна. Реално аз успях да създам облекла, различни престилки и туники, които се комбинират
един с други създават различни комплекти. На този въпрос ще ти отговоря по този начин. Обожавам България. Цялата си практика, откакто завърших съм тук, световно признати лекари в моята сфера и в различни други сфери носят облеклото на моят бранд. Те са трейнери в Европа и в света. Даже наскоро един мой много близък лекар, който е от Пловдив и води имплантологични курсове, беше в Атина и получих страшно много съобщения от колеги, които са от Гърция, които ми казаха: доктор Цолова, виждали сме много лекари в света, но не сме виждали толкова красиво облечен лекар, както този лекар от Пловдив. Ти имаш една отличителна марка в облеклото. Всяко облекло има перли. По някакъв начин присъстват твоите перли. Не знам с мъжките линии как се справяш, но с женските се получава прекрасно. Какво те свързва с перлите накратко? Те имат много по-дълбока история от мен, но като цяло това е единственият бранд, върху който се ушиват, единственият медицински, върху който се ушиват перли от медицинска стомана, защото знаем, че все пак тези облекла ще бъдат изложени на високи градуси пране, химическо пране и така нататък. Това е бижу, което никога няма да излезе от мода. Реално с тези копчета, които са различни форми на перли, придаваме повече елегантност и автентичност на дамските медицински облекла. Мъжките са нямат ушити перли. Печатък. Твоята страст към дизайна прелива и в още една линия за бизнес облекла. Откъде пък се появи това желание да прескочиш и тази граница и да отидеш в дизайн, който е много по-комерциален и в същото време има голяма конкуренция с други бутикови шивашки ателиета, които могат да направят за когото каквото поиска. Точно това е така. Когато започваш такъв вид бизнес, който наистина от началото, реално, ако трябва да бъда честна, беше подценен, защото да изработиш облекла конструктивно да стоят добре е много трудно. Даже мислех, че няма по-трудно от лекарската професия, вече не съм на това мнение. Това, което искам да кажа е, че ние имаме персонален подход. Аз познавам страшно много лекари, колеги в моята сфера, колеги от различни сфери. Може би това беше ключово да ми помогне да стартирам и да създам бранд за по-малко от 365 дни. Имам персонален подход. Работя с ниша, която познавам до детайл психопортрет на един лекар, защото аз съм същата. И работя с много взискателна ниша. Знам точно какво желаят. Когато дойде един лекар и аз съм в шоурума, точно знам какво ще иска, знам точно кой модел ще избере. Най-вероятно това съм го развила във времето. И създавам облекла. Лекаря идва и казва: вижте, искам престилка, която ще бъде изработена от медицински дакрон, медицински памук, но не искам да бъде бяла. Искам да бъде в бебешко розово, искам точно с тези перли, искам точно с този конец да бъде бродирано. Не мисля, че има ателие, което ще има такъв подход към лекарите. За мен те са специални и винаги ще бъдат стимула да продължавам напред. И това прехвърли към бизнес облеклото, което създаваш по идея на... Създадох идея, защото през годините съм ходила на страшно много обучения на различни лекари, които не са от тук, от различни контингенти в света. И когато бях на едно обучение, видях един лекар, който присъстваше в работно облекло, но конструктивно не беше изработено точно като медицинско работно облекло. Тогава се видях с този лекар от Лондон и казах: вие имате прекрасна униформа. Със сигурност е на бранд, който е за работни облекла, но не е точно това, което аз го създавам. Той каза, че повечето брандове в света за медицински облекла, особено в Щатите, създават облекла, които реално имат и бизнес линия, и тези лекари с такъв вид облекла се появяват на конгреси и семинари. И реших да създам една бизнес облекла, от която могат всички реално да я носят, не само лекари. Това е страхотно. Ако трябва да избираш, понеже имаш много добра практика като доктор, с предприемачи, с клиника, и в един момент бизнесът ти с облеклата стане толкова голям, че не можеш да го поемаш или не знам как да го организираш. Ако трябва да избираш, какво ще избереш?
Много интересен въпрос. Вижте, има много стимули да продължа, но това е моето призвание, стоматологията. Защото аз, когато се появявам на работа и когато изглеждам така, пациентите ми казват: вие днес изглеждате по-различна, много сте по-красива, нали? Положителна съм, тези облекла ми дават наистина различна нотка, различен ентусиазъм, но когато пациентите са доволни от моят подход на лечение, давам повече увереност, взимам анамнезата много плавно, те се чувстват добре, така че не знам как усещате. Значи се оставате нещата, в зоната на усмивките. В зоната на усмивките. Благодаря така. Там и успех. Благодаря на всички.